Сейчас снимем вот эту лампочку. Клячки. Никакие клячки. Раз порадвайся на эту малку. А порадвайся маленько на бубумбу. Бубумбу. Haydi bir parang dinle kanka. Ben nasıl? Kötü. Аппарат. Я гледа аппарата, направо се изтренчил. Направо се изтренчил. В апаратчето. Кой се изтренчил в апаратчето? Кой се изтренчил? Ама кой си? Карай колелото. Ма карай, еш къде е? Къде е? Да. Чего?